трети блок, още ли общински съветник? Той разбира от поръчките, аз ще отварям един салон и ми трябва малко помощ, ако може да... Обработка трека by Сашко. Ей, бат, мамо, ще ми намериш ли гадже? Дай, как ще ти намеря двама даже. Ма ще му дават ли общински поръчки? Знам един, ама е гей с връзки. Търси си алфа мъжкарче. Тоест някой дето знае цяло парче. Искам някой дето лукса го излъчва. Знам едно добре, спира пред съда зръчна. Роди се наш герой в позната обстановка. Покрай дилъри, кръци и нас феновете на совка. Но различен бе той и високо се целеше. Мечтаеше за място в Дондуков, а не в Белене. Чуче трябвало да учи и години симулира, но реалните вратки от тати взе да разбира. Стария комсомолец му показа на практика как по вечери се решава съдбата в България. Минаха години и Лев не успя да види, затова влезна на локално да прасне поне субсидии. Ся силно образован, орел наш общински, закусва на Босфора и вечеря в Кемпински. Да бях и аз някой лев пъкнал в пазва, а не да се разхожда с моята цъфнала язва. От глад дебелеем и на чест живеем, вместо поръчка да вземем и рязко да забогатеем. Ей, бат, мамо, ще ми намериш ли гадже? Дай, как ще ти намеря двама даже. Ма ще му дават ли общински поръчки? Знам един, ама е гей с връзки. Търси си алфа мъжкарче. Тоест някой дето знае цяло парче. Искам някой дето лукса го излъчва. Знам едно добре, спира пред съда зръчна. Господин поръчка поръчва с вълшебната пръчка ги ръчка. И уволнен е на другия ден. Барабата дед призовка дръзва да му връчва. Ти пак с моите лайна ли си правиш дъвка, брат? Не дей много, значи ще станеш пръв. Взе пари за детски кът и с тях направи кръчма. Винаги стия на вас, музиката поръчва. Вика, мани го тоя рап, пусти ми нещо запъчва. Хем да ми е хубаво, хем да ми са доповръжда. Го духат бедните, а средните да са мръщат. Мурмурандум на блъсна и акъла ни лъсна. Всеки знае в града кой коли и без. И тая нощ ще се прибира и с поли и с дес. Но идва Видов ден, батка ще ви потопим кораба. Не може да си купиш място в сърцата на хората. Дай!